Да ти съхни пората, дано. Да ти съхни пората, дано. Браво, Салах! Давай, саламче! Давай, салам! Какво става, хора? Аз съм Джани Стоилов и днес отново ще играем FC25, но този път ще играем UEFA Шампионска лига, финал именно за купата на UEFA и ще играем отново една класика. Ще играем английското Ел Класико, т.е. Ливърпул срещу Манчестър Сити. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми, за да не спускате всяко следващо мое видео и за да се забавлявате заедно с мен. Та, искам да кажа, че още в началото, ако изгубя, да изпия малко кола с сол и соев сос вътре, за да видим какво ще се получи, ако изгубя. Но ако не изгубя, няма да го направя. Добре, така, нека да започваме. Между другото, това е първият ни матч на FC25 за купата. Ето виждате феновете как прижат. Много ме кефят тия кът сценове преди играта. Ето с феновете как държат шалчета. Ето как са вътре в съблекалните, как иззад, как си говорят. Това придава много голям реализъм лично за мен. Обичам да гледам как футболисти иззад на терена. Така че, ако на вас не ви се чака и не ви се гледа как футболисти иззад на терена, просто може да превъртите клипчето. Но аз обичам да си го гледам, тъй като в FC24 това нещо го нямаше. Бяха го махнали, играчите не излизаха на терена, не ги показваха как излизат на терена. Показваха буквално една-две секунди е там, като ги снимат, като ги таковат. Ето виждате двете футболни легенди. Как излизат на терена. А, между другото, отборите имат маскоти, или какво е това маскот? Това е такова талисман, човек обличен в костюм, доколкото видях. И сега ще проверим дали това е вярно. Много ще се радвам, ако има наистина такива неща, защото това придава някаква забава и още повече реализъм към играта. И също може, когато вкарате гол, да отидете при него, да танцувате с него, много е готино. Може да не чувате музиката в играта, именно понеже съм я спрял, за да не ми копирайтнат канала или клипа съответно. Да пине малко количка. Сега си ще кажа, това е уиски, защото пиеш от такава чаша. Не, хора, наистина кола е. Аз, между другото, не пуша и не пия, не пуша цигари, пуша само наргиле и то тютюн, който е без никотинов тютюн, само вкус. Знам, че пак е вредно, не е хубаво, но е 1000 пъти по-малко вредно, отколкото да пуша цигари или с дадено нещо с никотин. Така. Ето виждате двата футболни отбора за снимка. Между другото, и мувмента на дрехите е по-апдейтнат, обновен. Тоест дрехите се мърдат по-реалистично. Видяхте как ги зумнаха сега. Този зум също преди го нямаше. А ето и състава на Манчестър Сити. Пеп Гвардиола, разбира се, на предни позиции Халанд, от лявата страна Грунвърш, Едерсон, Каврари Аханджи, Родри Силва и Де Бройне е в предни позиции. Пах ти графиката аз. Гледай. Как вика бричката? Како, лело, бате. Ау, ние изпълняваме първия удар. Нека да започваме. Добре. Терена много ми харесва. Атмосферата на терена също много ми харесва. Добре, разигравка. Браво, момченца. Натискат. Ето така. Браво, моето момче. Браво, Салах. Давай, саламче. Давай, саламче.
Е, саламче! Браво е моето момче! Браво на моето момче, на саламчето в 7-та минута и 23-та секунда. Успява да отбележи и отива нарочно да се гаври пред публиката на Манчестър Сити. За сега не можах да видя маскота, но нищо важното е, че вече водим с 1-0. Гледайте. Цак! Шту! Добре, Салахчо, добре си, моето момче. Добре си. Пише 8-ма минута ли? Е, даде, 8-ма, закръглен. Масалах! Браво на моето момче. Браво, моето момче. 9-та минута и 50-та секунда, деца вика. Опа, I'm sorry. Айде, искам да направим професионален фаул. Ето така, видяхте. Но макефи, то професионален фаул. Гледай, жълт карта. Как жълта и картичка, бе? Подкупен съдя мръсен. Ето, видяхте, направо го фанах отзади за тениската и го дръпнах на много макефи. Добре, 12-та минута и 33-та секунда. Александър Арнолд. Това да не е Арнолд Шварценегер, сина му, бе. Е, чакай, къде тръгна? Браво, бе, Алисонче, бе. Абе, тук няма ли маското, бе? Я да видим ти. Май, няма. Браво. Ой, чакай! Браво. Браво! Добро измъкване, браво, ще ми пляскате публиката, ей! Салахин! Браво, бе! Губиш топката, Салахине! Защо така? Ооо, контузих ли те 26-ца ли си, 20-ка ли си, кво си? Браво, съдя! Браво! А, какъв е това, бе? Латаруендо! Латаруендо ли е този, бе? Къв е то? Лотарендо? Къв си ти, бе? Китаец ли си? Александър Арнолд. Латаруендо. Абе, някакъв от Алиекспрес, то май, от Тему, Мему, там, дед ги рекламират. 21-а минута. Добре, късо подаване. Не, бе. Не, бе, бегай от тука. Майка ти ще ти купи вафли, бегай, бе. Холанд ли си, Моланд ли си? Кво стана сега, това дуспа ли е? Това дуспа ли е? А, то ски... Бате, то подкупен съдя мръсен, колко... Фала, жълти ще ми даваш, бе. Ууу, женчо, бей от тука, трансджендър. То с някой предишен негов живот е бил... Женя! Пряк свободен. Е, сега тука ми вкараха. Къма буташ, бе, ще те осъдя за бутване, бе. Ай, сцапай ми бутонките. Чай, аз си тук ще застана. Е така, защото ако я бие във ъгълчето, да мога да скокна. Холянт ли ще би? Дебро, ахахаха! Искаш, ама не искаш! Купрайте, бе. Аре, бе, Алисон, ан така. Браво, Алисенче. Браво, контра. Как няма фаул, бе? Добре. Подкупен съдя. Подкупен си. И си изкупен. Ще видиш, ти ще дам на вторични суровини е там. Ама един лев няма изкарам от тебе. Као так. Браво. Дай. Ето още един професионален фаул от саламчето. И за него жълт картон. А аз много жълти ги направих, бе. Верно си. Много жълти ги направих, трябва да внимавам. Глед, професионалния фаул, глед. Браво, Салахин. Бах ти, реалистичното човек. Ай, е, сега. Да дойдем на... Е, чакай, къде тръгна, бе? Къде си? Глед, не мога го спъна. Не мога го спъна. Браво. Чисто беше, чисто. Браво. Браво, момчета! Браво! Салахин!
Браво, мо! Какво сега? Хубаво тръгваш и изкарваш от тъч! Нищо ти вкара гол, прощавам ти, Саляхин. Бегай, майка ти е производителка на вафли! Червена е, червен картон. Червен картон, 100% в червен картон. Той имаше жълт. Лошо. Лошо за мене. Красна е картичка. Мерси. Да ти съхни пората, дано. Как са то? Лицето му се удари от топката к припадането. Е, гледай, това са каравич с... Не, чакай, аз не можах да си преглътна, бе! Не е честно, ако влезе тази топка, бе! Браво, Алисон! Алисенчи! Давай, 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 Селях! Тичай, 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 тичай! Нищо, нищо, моето момче, не се предай. Ти си пекан, бе, ти там ще пишем оборството по труда. Селях, четенцето ми то. Първото по време свърши. Добре сме, добре сме. 1-0 за нас, 1-0 за нас. Трябва да поддържаме, за да не пия сой сос. Алисенче, браво! Айде сега. Второто полувреме. Ливърпул, Манчестър Сити. Манчестър Сити. 1-0. Сега трябва да се стягаме, що те ще натискат. Яко-яко ще натискат. Ето. От началото на второто полувреме с атака. Бегай! Не! Алисан! Браво, моето момченце! Браво, браво. Алисан, след матча в офиса ми имам... Ще те черпя една вафла. Чудо. Айде бе, substitution. Substitution. Чесън. Айде. Айде, бега от тука, мършо. Кво стана, как мина, бе, дух? Браво, Алисенче! Браво, Алисенче! Ей, то са Алисан, много макефи. Браво! Това къв пас беше, това трябва да видим повторение на това нещо. Бах ти, якия пас, това го направих без да искам. Орбит? Не бе, орбит бе. Чай сега. Къде е тука паса? Така, Алисан, така. Ага, ето бе. Чай сега, ето и да завъртим. Добре. Тук ли е този пас? Гледай сега. А, той само е такова, на мен ми се стори, че така с петичка, ама нищо, пак и готим паса, браво, браво момчета, браво, ще има бонус това месец. Браво, браво! Ти спъваш мене ли, бе? Мене ли спъваш? Мене ли спъваш? Мене ли се опитваш да спъваш? То слитна, бе, брат. Как той ма надскочи и мене и всеки, бе. Адидас. Реклама на Адидас и на Пепси. Не. Не, фанете го. Не, бе. Кво става, бе, брат? Беги от тука. Абе. Как? За какво? Кво бе, нямам право да го докосвам ли? Деме, като го докосна жълт картон ли трябва да имаме? Бах ти съдята. Браво, момчето. Браво. Върни му. Абе, по-хубаво му върни, бе, тапак. Гледай се. Ето. Браво. Браво! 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 А така! Браво, момчета! Браво, момчета! Това беше много хубава атака, много хубава атака беше, много хубава атака! Доспа, доспа! Няма доспа, няма доспа! Аре, натискай ги, тез ги изяж, бе! Защо изгуби топката в такъв момент? Спъни го сега, то спъни го, мамицата ти.
А, така. Браво, моето момче. Тъче по-добре, отколкото атака. Браво. Добре се справяме, добре се справяме. 70 и... Абе... 70-та минута. Давай, давай, давай. Не. Не. Алисън. Браво. Браво. Тоз ги изяде. Тоз ги изяде. Браво, моето момче. Браво е! Антака! Това ще да е много хубав гол. Удволенце. 87 минута и... 20 секунда. Късо подаване, антака. Удар, моята семка! Удри ме! Бах ти тапаците. Глей, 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 глей. Глей го. За какво повторение сега за това? Че, 2 минути по продължение. Те сега, ако ми вкарат последната минута. Майко ще се... Не! Не. Йесе. Спечелихме. Спечелихме. Сега да видим селебрейшъна, т.е. как ще се радва, дали има нещо променено, какви ще бъдат фойерверките. Браво на нас. Хубав мач се получи. Много хубав мач се получи. Много хубав мач се получи. Между другото са увеличили фотографите. В старата FC24 нямаш толкова много фотография. Добре, ето я лъщащата купа, лъскавата купа. Браво. Айде! Винджик! Спечелих 0 лева. Нищо. Сега да видим фойерверките. Искам фойерверките да видим. ASMR. Фойерверки! Ей, какво сега ще снимка? Ей, чакай аз да застана. За снимка. Браво. Браво. Голяма работа. Ей, European Legend Trophy earned. Супер, супер. Браво. Браво, добра игра. Добра игра. Добра игра. Браво, моето момче. Браво, моето момче. Браво. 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 Това беше клипчето, скъпи приятели! Надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате още такива интересни клипове, абонирайте се за YouTube канала ми с камбанката, за да не изпускате всяко едно следващо мое видео. Надявам се поне, ако сте имали тежък ден, аз да съм поне мъничко да съм ви оправил деня и да съм ви накарал да се усмихнете. Бъдете живи и здрави и до нови срещи. А, забравих да кажа, преди да атакува, напишете долу в коментарите с кои други отбори искате да играя, може да играем и на ръж и така нататък. Ай!